Какво да правя? Седни по средата, за да можеш да се виждаш. Така. И така, дами и господа, пред вас е Иван Йосков от Полско Косово. Да. Нали така беше? Говори по-силно, ако обичаш. Полско Косово. Ти бил ли си някога телевизионен водещ? Телевизионен возис беших, да. Кога беше телевизионен водещ? Като приказаха по телевизията. И какво го водеше? Новини или някакво предаване? Новини говорих. Добре, гледай в камерата, ако обичаш. Новини гледах. Гледай ли ги води? Води ги. Добре, когато си водил новините, можеш ли да направиш 2-3 изречения как си водил новините, да погледнеш тук в камерата и да кажеш: здравейте, уважаеми зрители, вие гледате... Здравейте, новините гледах много чудесно и хубаво гледах. Ти хем си бил водещ, хем си гледал новините, така ли? Ай, новини. Всичко съм гледал. Всичко си гледал. Да. Добре, я ми кажи, знаеш ли кой е Росен Плевнелиев? Росен Лев Петков, май. Росен Плевнелиев, знаеш ли кой е? Май не го знам, който си Росен. Не си ли чувал по новините за него? Новините да не е Бойко Борисов. Аз питам за Росен Плевнелиев. Аз Славей Веков. Славейков. Да. Какво общо има Славейков с Росен Плевнелиев? Те събират, говорят, остава как се чудят, какво правят. Какво мислиш за икономиката в България? За икономиката в България какво мислиш? Да, тук е. За тук вътре в колата, да. Добре. Доволен си от живота, изкарваш достатъчно пари. Да. Воля да търся работа по цял ден. Нищо. А за циганската икономика какво мислиш? За циганската икономика. Циганската колония. Да. Не икономия, икономика. Коломника. Коломника, точно така. Да. Какво мислиш за циганската икономика? Да мисли добро, да не е лошо. Да. Ясно. А кой ти е любимия певец? Васил Найденов, познаваш ли го? Знаеш ли го кой е? Найденов много хубаво е пел на концерта в BTV. Може да изцитираш една негова песен? Кой на Васил Найденов ли? Да. То как не знам песната, аз малко е трудна. Нищо, опитай. Добре, виждам, че ти е трудно. Да. Хайде тогава един специален поздрав към всички българи. Ще те помоля да изпееш малка част от химна на Република България. Да. Хайде. Моя страна, моя България, моя страна, моя България, за тебе връща любовта. Вече моята страна, да се връща любовта, да се върна. Да се върна. Моите страни България, моята България, да се върна. Моите страни да се вида, моята страна ти, да се върна. Моя България, за тебе връща любовта ни. Добре, Иване, още веднъж кажи, коя беше тази песен, която изпя? На моя България. Не беше ли химна на Ние на България. Дето пяхме в църквата, те пяхме. Това е химна на Република България, така ли? Много бъде. Добре, благодаря ти за това интервю. Поздрави всички зрители, които те гледат в момента. Метни им с ръка и ги поздрави. Кажи: поздравявам всички Фейсбук маняци. Че тук. Да, много поздравявам всички от манаците. Не манаците, всички Фейсбук маняци. Внесбук в наци. Чудесно, благодарим ти, Иване. Чудесно, много благодаря ви, Иван. И лека вече.